с публикации във водещи издания като Elle, Harper's Bazaar и много други. Вдъхновена от стилистичното преплитане в тези фотосесии, тя създава колекцията Fusion, която въплъщава философията на бранда Axel Hardy, свободата да смесват стиловете, материи и усещания в едно цялостно модно изживяване. Тя представлява изтънчена хармония между авангарден дух, бохемска лекота и готическа елегантност, интерпретирани чрез съвременен женствен силует. В Fusion всяка дреха е експеримент с структурата и текстурата, плетива с блясък, естествена коприна, дантела, тафта и ефирни материи, които се преплитат в неочаквани композиции. Контрастът между гладка и мрежеста повърхност създава усещане за динамика и движение, докато пастелните земни тонове, сложни, но естествени, подчертават лукса на материалите и финеса на изработката. Колекцията е едновременно модерна и вечна, смела и поетична. Тя е послание към жената, която се осмелява да бъде себе си, различна, уверена и неповторима. За колекция Fusion и Axel Hardy.